Днес мой гост е старши научен сътрудник доктор Петър Добрев. Добро утро. Добро утро. Доктор Петър Добрев се занимава 35 години с въпросите на стопанската история и произхода на ранните цивилизации. Има ли нещо, което трябва да променим в историята си и то по-скоро, което да дължим на древните българи, това, което не знаем или което трябва да променим към това да разберем нещо повече за тях, нещо по-ново? На този въпрос мога да ви отговоря от позициите на проблематиката, с която се занимавам. В нея влиза и държавността, защото без държавността нищо не може да разберем за цивилизацията и прочие. Оказва ли се, че знаем нещо? Защото и в предишния ни разговор, пък и доста от историците казват, че ние всъщност знаем толкова малко за тях, че всъщност нищо не знаем. Така ли е в действителност? Зависи кой с какъв апарат е въоръжен. Древните българи са имали по-стари държави в земите на изтока, сред народи с редки езици. И ще спомена само, че за проучването на по-старата държава край Кавказ, между познаването на кавказски езици, на арменски език, на сирийски, на древносирийски език и прочее. И ако някой не познава тези езици, разбира се, че той е сляп за най-старите неща, които са ставали. Трябва да кажа, че... Какво се е случвало, да? Трябва да кажа, че когато някой ми каже, ние не знаем нищо за старата Велика България, аз питам, защо не знаете? Не знаете, защото не знаете езици. Това е причината. На времето си занимах точно с този въпрос. За езиците, дори тогавашния център по българска история, Камбан. Обърнах се, напомних, че това е бяло петно за източните езици. Че не бива при нас да се подготвят само специалисти по турска филология, а и по много други редки езици. И тогава ще разберем нещата, свързани с старите български държави. Незнанието на езици ли всъщност е довело до грешката в разбирането на хан и кан? Предния път доста говорихме на тази тема с моя събеседник, археолога Иван Петрински. И всъщност той е на мнение, че няма значение как се нарича хан или кан. Защо е важно и наистина ли е било объркано още при най-ранните изследвания на прабългарските паметници тази титла и защо всъщност тя се оказва според вас крайъгълен камък и начинът, по който да стигнем до най-древната, до прародината на българите? Това е една много интересна тема за титлата. От нея всъщност започва проучването на българска държавност. И трябва да кажа, че тук има нещо, което някой ден, някой млад човек ще напише вероятно някаква приключенска повест. Добре, защо? Хан или кан? Сега, всяка наука, когато прохожда, създава свои хипотези. В тази област на науката, до началото на 20 век почти нищо не е било известно. Тогава в аванс се лансира хипотезата, че българските владетели са носили титлата хан, като са разчитали, че след това в конкретни археологически материали и прочее ще открият тая титла. Нещата обаче се развиват в друг план. Натрупват се археологически материали, откриват се над 14 надписа, в които е спомената титлата на владетела, но тя никъде не е хан. Навсякъде е Кана Силвиги с гръцки букви. Или отделно Кана, има за отделни титли. Кана Багатур и така нататък. Но никъде как се превеждаме тази титла, Кана Силвиги? Стигнем до това. Затруднението да се преведе титлата на своя ред е накарало много хора да се примирят с направената, бих казал, по габровски модел операция. Да отрежеш от Кана Силвиги началото, да оставиш вместо Кан хан и с това да обогатиш българската история за цял век. По-странното е, че след като бяха намерени тези надписи, на тях работи над 60 години най-дългогодишният изследовател на тази област, член-кореспондент Веселин Бешевлиев, ще поясни за тези, които не знаят, член-кореспондент е по-високо от професор и близо до академик. Само да ви прекъсна. Оттам ли се получава объркването за това, че българите по-скоро са свързани с тюрките и започва да се надгражда една история по-скоро, за да се свържат българите с тях и да се открият корените там, отколкото някъде другаде? Естествено, точно оттам се получава объркването. И тук не само споменах член-кореспондент Бешевлиев, който е показал в своите изследвания вече от толкова години, че няма хан, че никъде не е написано хан. Тук мнението на академик Владимир Георгиев. Езикове може ли да го покажем? Може да го покажем, но по-скоро нека да си говорим.
който в едно интервю 1984 година казва директно: първо, български език се е отличавал от другите езици. Той е особен език. Правилно е да казваме Кан, а не както смятат историците Ханасбург, Хантервел и т.н. Защото, подчертава той, Хан е турско и татарско название. Добре, прекъсвам ви за секунда. На нашата телефонна линия е професор Божидар Димитров. Добро утро, професоре. Добро утро. Съжалявам, че нямахте възможност да бъдете днес наш гост, но предполагам гледате разговора ни. Аз знам вашето мнение по въпроса, но все пак важно ли е наистина как да наричаме първите си владетели ханове или канове и нужно ли е да се промени историята ни? Естествено, че канове, защото те така би се написали върху надписите. Това е излишен спор, както видяхте, изтъкнати български езиковеди. Много отдавна са казали, че българският владетел трябва да бъде наричен Кан. Физическата епоха имам предвид. Теориите, за които казвате вие, че са нови, не са нови. Те се лансират от поне 30 години. Пионер наистина е вашия гост, професор Добрев. Той много пати през тези 30 години. И като много хора не бяха съгласни с неговата теория, но сега той има много и то млади последователи, млади учени. Професор, защо се получава така? Теорията. Ами знаете ли, аз съм мислил, обяснил съм го в предговора на моята книга 12-та мита. Има една инерция. Нашата историография е сравнително млада всъщност. Първия български корпус по българска история започва да излиза в 1917 година. Огромният авторитет на професор Златарски караше учениците му, а след това техните ученици сляпо да се придържат към теорията, не обяснявайки редица несъобразности. Например, как може да се твърди, че българите са от тюркски происход, когато към 863 година, когато Борис приема християнство и няколко години по-късно утвърждава български език за официален държавен език, да има само 15 тюркски езикови остатъци. 15 думи. Това е невъзможно за 150 години да изчезне езика на народа господар. Народ, който компактно обитава поне северо-источна България. Женят се помежду си българските аристократически родове и така нататък. Така нататък. Очевидно е вярна теорията на професор Добрев, че българите принадлежат към индоевропейската група и то от ирански клон. Аз ще моля, професоре, да изчакате само така, но преди това да ви попитам, от кого зависи да се променят нещата и тази ортодоксална наука да наистина да приеме нещо ново, защото пък казват, че всички тези нови теории, които пък са от 30 години, както и вие казахте, са всъщност някакво залитане. Всъщност тези стари историци не искат да си признаят грешките или какво? Да, човешко, разбираемо е. Хората, които в момента са, да речем, Софийския университет, в Института по история на БАН и т.н. трудно могат да се откажат от неща, които са писали в течение на десетилетия, но живота е показал, че лека по лека не новите теории, а верните теории в един момент ще намерят място и в учебниците. Имайте предвид, че вече няма официално мнение в науката. Официално мнение в науката има само в тоталитарните общества. Двете мнения и в момента съществуват паралелно. И едно от тях, и то е ясно, ще победи.